Majkami jeździło. Ja byłam tam 14, 27, szybciutki. 6 godziny, pół... Strata mane była 20 godzin, ja wiecie, była osoznana. Aha, jasne. To sobie głowa w tym czołku. Dakle se dalko te ne ade, soliš malko? Na spuskanito. Aš ši, njama da se se danas dalko. A, ху. Ще се отдохне тя назад. Ма, като се спускаш, като и те, не ти опира в корема, нали? Ху, добре. Ще внимателно се спускам на работа с тя. Окей, добре. Само се зададе на кепа. Мо, може би, ако изчакаш отдолу, ма, сега няма... Ще изчакам, бе, няма проблем. Как ще се сърда? Аз да не съм тук някакъв... Утонес. Не бе, рутинно го казвам. Да, бе, да. Ама, тя каже нещо. Да, бе, да. Все пак да знаеш. Знаеш хора сме, да. Да, бе. Не съм като унес, дето никой не чакат. Си самодостатъчен. Да. Не съм чак толкова си извратен като тях. Дето си мерят пулсовите, мерят си секундите, дака. Нали ги знаеш? Не съм от тях аз. Там вече внимай къде са чудо скъп да се бъдат. Да. Даже, виж, даже километраж нямам аз. За коми. Той километраж е глазът. Да. Айде, дака, ще се видим някъде надолу. Да. Айде, приятно избягане. Благодаря. Thank you.
Yes! О, да. А, те? И аз ще направя същото и после ще се хапва. О, да. Яка пиячка. Има някой планински колездач, ще го практикува това. Почвам се сам на масата. Да. Бърви пропечено. Ничко пък, лошо няма. Кой е както му е кеф? Наши първо се изпиваме да продължам да я. Да. Жестоко. Яко, яко. Няма нищо, дакъв. Ще се караме когато искаш. Много е въпросно. Аз какво се сравни? Еми да. Несравнимо.
Така беше ми много приятно. Супер. Направо. Когато имаш нужда от някаква такава тренировка, обажни се. Уникално ви каша. Я е за малко поведение, но те няма да... Еми ви се... Все пак две години си извън строя. Така е, няма начин. Да ще влезеш в час, бе, няма страшно. Но вкарваш в света на живите. Направо си ти. Добре, бе. Направо ма кефиш. Айде, трябва да почивка, чуваме се. Добре, дак. Айде, айде, чао. Чао, чао. Поздрави вкъщи. Здравейте! Здрасти!